Имам гатанка за теб. Що е то? Бързо, лесно, удобно, надежно и ефтино. Доставките в Etsy, разбира се, с модерните куриерски услуги, на които са на наше разположение, международните доставки за Etsy магазините, а и не само, са вече песен. В това видео ще ти разкажа как да изпращаш продуктите си по цял свят бързо, лесно и надежно, как да направиш правилните настройки в Etsy и няколко важни правила за това как да избегнеш проблемите с международните доставки. Здравей! Аз съм Тонка от Etsy Суперзвезди и съм тук, за да ти помогна да имаш успешен творчески бизнес в Etsy и отвъд. Аз съм създател на единствената по рода си програма Успешен старт в Etsy, която предстои да стартира отново в април. А също и на Etsy клуб за растеж и подкрепа. Линкове към всички начини, по които мога да съм ти полезна за твоя Etsy магазин, ще намериш в описанието под видеото. Преди да премина към същинската част на това видео, искам да те помоля, ако то ти е полезно, да се абонираш за канала на Etsy Суперзвезди, да харесаш видеото и разбира се, да ми оставиш коментар за това какво ти е било най-интересно. Това помага на YouTube да изпрати стойностното съдържание на други хора, които може би имат нужда от него. Доставките в Etsy са една от темите, за които ми задавате най-много въпроси, не само преди да отворите своите магазини, но и след това. Непрекъснатите съмнения, дали да предлагам безплатна доставка, дали ще пристигнат пратките ми на време, как да опаковам, какво да направя, за да оптимизирам процеса, не спират и не спират. В това видео ще започнем от най-простото. Как изобщо работят доставките в Etsy и трудно ли е, сложно ли е да изпращаме продуктите си по цял свят. Малко предистория. Нещата са динамични и непрекъснато се променят. Когато аз отворих първите си магазини в Etsy през 2010 година, доставките бяха много по-сложни от сега. Тогава работехме главно с български пощи и премиум доставчици като FedEx, например. Сега, в 2025 година, имаме безброй много опции. За тях ще ти разкажа малко по-късно във видеото. Преди това, нека да обърнем малко внимание на това как изобщо работят доставките в Etsy, кой плаща и как цялата работа се случва. В Etsy първо ние като продавачи определяме цената и времето за доставка. И не само това, ние определяме и времето за обработка на поръчката. След колко време от поръчката може да очаква нашият клиент ние да я изпратим. Това е страхотна свобода за нас. Никой не ни принуждава да изпращаме на следващия ден, да доставаме за 3 дни или нещо подобно. Разбира се, всички обичат бързата доставка, безплатна доставка и така, но ние като собственици на бизнеса си сме в силата си да определим тези условия. Задаваме ги за всяка обява по-отделно или създаваме шипинг профил, за който ще ти кажа след малко. След като сме определили нашите условия, ние ги въвеждаме в Etsy. Клиентите от различни дестинации виждат цената и времето за доставка според това къде те се намират. Разбира се, можем да предложим и премиум доставка, различни варианти, по-бърза, по-бавна, с проследяване и без. Вариантите са на наше разположение. Най-важното е, че ние решаваме какво и как да бъдат тези неща, което е страхотно за мен. След като вече сме определили тези условия, клиента ги вижда, приема ги с покупката и заплаща цената на доставката, която ние сме определили, заедно с цената на продукта. Тук е много важно да знаеш, че Etsy начислява своите такси и процентите, които взима върху цялата сума. Независимо дали продукта струва $100 и доставката 50, или продукта струва 150, а доставката 0, с едни и същи такси ние ще плащаме на Etsy. Така че няма нужда да мислиш за... След като клиентът плати, Etsy начислява тази сума в нашия виртуален портфейл в Etsy. След което, когато ни се изпрати тази сума, ние покриваме доставката или преди това. Най-често аз изпращам продуктите преди да съм получила парите по поръчката, но цялата тази сума влиза при нас от Etsy. Ние сме отговорни да изпратим поръчката и да въведем тракинг номер, ако изпращаме с такъв продукт. И оттам нататък, тъй като повечето модерни куриерски компании имат интеграция с Etsy, се появява линк, който хората могат да следят в реално време и да знаят къде е тяхната поръчка.
И това е прекрасно, нали? Всичко е автоматизирано и благодарение на наистина модерните куриерски услуги, за които ще ви спомена след малко, този процес е много улеснен и не се налага да прекарваме часове в пощенските станции за обработка на нашите международни пратки. В Etsy са ни улеснили още, защото има шипинг профили. Шипинг профилът е наистина опции за доставка, които ние можем да приложим върху повече. Shipping Profile се създава много лесно от Settings, Shipping Profiles или Delivery Settings, в зависимост от това на каква възраст е акаунтът ти може да се нарича различно. Ние можем да въведем за кои обяви да бъде валиден този профил, да разделим профилите си по грамаж, по размери, по видове продукти и да създадем много такива. Ако използваш Print on Demand услуга, например, тези инструменти ще се създадат в шипинг профили автоматично в своя магазин, така че не трябва да го мислиш изобщо. Обожавам шипинг профилите и ви съветвам да ги използвате, защото така, когато имаме стотици продукти, стотици обяви в нашия Etsy магазин, не се налага да променяме детайлите по цена, време за доставка или нещо такова на всеки един от тях. Когато имаме профил, можем да го направим веднъж в профила и да се актуализират всички наши продукти. Наистина страхотно, бързо и лесно. Идваме на най-интересната част. Кои фирми да използваме и кои куриерски компании всъщност ще ни дадат тази бърза, сигурна, надежна и ефтина услуга. Разбира се, винаги имаме избора да използваме български пощи. Това е подходящо за пратки с нестандартна форма, големина и така нататък. Или пък, например, ако се намираме в много малко населено място и нямаме достъп до офиси на по-големите куриерски компании. Аз всъщност се преродих и моите Etsy магазини станаха още по-ефективни, още по-печеливши, откакто аз използвам модерни куриери. Моят избор и партньор са Post One, които са в София. Ако ти си в София и търсиш модерна куриерска компания, в описанието под видеото ще сложа линк към Post One. Ако се регистрираш през този линк, и ти и аз получаваме преференциални цени за нашите пратки. В Post One, както и в останалите компании, които ще спомена, нещата работят като горе-долу в Speedy, Econt. Има сайт, на който ние създаваме товарителниците си, принтираме нашите етикети, подготвяме нашите пратки така, както ние искаме и просто ги предаваме на техния куриер. Другите компании, които всъщност предлагат аналогични услуги в София са Direx и EU Shipments. Линкове и към тях има в описанието под видеото. А ако си във Варна или региона, ти препоръчвам A1 Post, които нямат общо с оператора, за щастие, и също предлагат много добра и модерна услуга. Всички тези компании са тествани или от мен, или от мои клиенти и съм сигурна, че няма да останете разочаровани. Най-лесният начин да започнеш да ги използваш е просто да им пишеш имейл от сайта или да им звъннеш и да си създадеш профил на сайта. Не е сложно, не отнема може би малко време, докато свикнеш с самия сайт, с това как работи, какво е необходимо, но това отнема може би часове и ще ти служи за много дълго време. Ще направи живота ти много по-лесен, особено ако до сега. И за финал няколко тънкости на доставките. Правило номер 1. Винаги изпращай с проследяващ номер. По две причини. Първо, това е сигурно за теб, за клиента, и по някакъв начин имаш контрол върху пратката. И второ, ако пращаш с тракинг номер и нещо се случи с пратката ти в Etsy, тя попада в Etsy Purchase Protection Program, което означава, че ако е загубена, Etsy може да възстанови сумата на клиента за сметка на Etsy и ти да не загубиш всъщност стойността на продукта ти, ако не е по твоя вина. Това е страхотна възможност, която Etsy ни дава и ни подкрепя по този начин да не губим пари по независещи от нас причини. Разбира се, това не означава, че куриерът не трябва да поема отговорност, но все пак ти дава някакво успокоение, така че винаги с проследяващ номер. Второто ми правило, което е за доставките, е да опаковаш продукта така, сякаш ще го получи някаква известна личност, на която ти си фен. Или някой, когото ти обичаш и искаш да зарадваш. Това не само я прави по-здрава и по-надежна пратката, а съм сигурна, че те направи по-красива, по-привлекателна и ще зарадва човека, който я получава. А това, освен че е добре за доставките, за времето и за всичко, е добре и за ревютата.
използвай шипинг профилите си и там, където можеш да запишеш processing time или време за обработка, за да удължаваш и намаляваш времето за доставка, в зависимост от това колко работа имаш. Понякога, когато се натрупат много поръчки, могат да увеличат този processing time и всъщност хората да знаят, че ще получат продуктите си малко по-късно, дори да поръчат сега. Също, когато съм на почивка за няколко дни, аз не затварям магазина си, просто увеличавам това време за доставка, за да е адекватно с това, кога ще мога да изпратя. И последното нещо, сигурно се чудиш дали доставката трябва да е безплатна, защото най-вероятно се чувала някъде, че безплатната доставка дава по-добри резултати. Да, разбира се, всеки обича безплатна доставка, така както споменах в началото на видеото, но тя не е задължителна за успеха на твоя магазин. Безплатната доставка аз обичам да използвам като маркетинг инструмент, например безплатна доставка за поръчки над 100 евро, а не за всяка поръчка. Ако хората наистина искат нещо и го искат от теб, те ще го купят независимо, че за доставката също трябва да платят. Това са най-важните неща, свързани с доставките в Etsy. Кажи ми, имаш ли въпрос в тази област? Остави ми коментари, аз ще ти отговоря веднага. Пожелавам ти вътрешен мир и творческо вдъхновение и ще се видим в следващото видео.